Предстои да ви запозная с едно момче, което е пример, че спортът и училището могат да вървят ръка за ръка. Той е част от националния отбор по хандбал и в същото време е един от добре реализирал се ученик в училище. С радост искам да ви представя Даниел Божанов. Тъй като каза, че е било много важно средата, за тебе до каква степен средата играе роля в изграждането на една личност? Според мен, моята майка, така винаги като станеше време да говорим за успех, намесваше спорта. Тъй като много родители казват, не искам да имаш ниска оценка, обаче това не винаги влияе. Ако не видя от тебе успех, като бях по-малък, ми казваше, че се наложи първо да спреш тренировки, докато не го... Здравейте, добре дошли в нашия подкаст, а именно подкаст Творец, гласа на младите. Днес сме с Даниел Божанов. Добре дошъл. Благодаря, добре заварва. Много ще се радвам да се представиш първо с твои думи, да разкажеш малко за себе си, къде учиш, на колко си години. Казвам се Даниел Божанов, на 19 години. Уча в професионална гимназия по икономика доктор Иван Богоров. Извън училище се занимавам с хандбал. И общо дето ежедневието ми премина по доста натоварен начин. Отивам на училище, след това на тренировка и така всеки един ден, събота и неделя също съм доста зает заради мачове и пътувания и така нататък. И така. Добре, нека първо малко да поговорим всъщност за училището и после ще засегнем тази за мен така важна тема спорта. За мен. Да. Ти всъщност си 12 клас. Да. Добре, значи може да се каже, че вече си минал по стълбицата и си на нейния край. Да. Какво бяха тези 12 години за теб? Със сигурност много ми хареса всяка една година в двете училища, в които съм учил. Наистина е изключително много незабравими спомени. Със сигурност ще ми липсва, не мога да кажа, че вече ми е писнало и искам да завършвам. Но знам, че ми остава малко време и малко кофти тая мисъл, но като цяло съм доволен от това как мина средното ми образование, така да го нарека. Добре, ти всяка едно 5 клас е сменил училище, 7 клас е сменил или? До 7 бях в едно и след това вече в гимназията от 8 бях в това, което съм сега. Да. Примерно каква е средата ти от съученици? За мен това беше много важно, когато влизах в гимназията в 8 клас. И наистина много се преценях на какъв клас ще попадна. За щастие, компанията, така да я нарека, която имам в моя клас, е много добра. Много се разбираме, извън училище също сме доста често заедно. И като цяло съм наистина доволен от средата, в която попаднах. Съучениците, випуска като цяло също е много хубав. Наистина не мога да се оплача. Да, това, тъй като каза, че е било много важно средата, примерно за тебе до каква степен средата играе роля в изграждането на една личност? Според мен много е важно в каква среда попадаш, тъй като ако да кажем попаднеш в среда с амбициозни хора, с широк мироглед, които искат да се развиват, малко или много ти ще попиеш от тях, но ако попаднеш в среда, в която хората нямат особено големи цели, нали, ежедневието им е така еднообразно. Дори ти да си амбициозен, няма от кого да черпиш информация, да трупаш опит. Нали, за мен е важно винаги в средата си да имаш хора по-добри от теб, за да има какво да учиш и да надграждаш. А не да си пълна среда, къде ти си зубъра и всички един вид. Така да кажа, най-добрия, да. Така не се развиваш. Примерно ви мотивирате ли се взаимно? Помагате ли си? Да, доста често, нали, особено сега в такъв момент, в който знаем, че завършваме, всеки се лута малко или много, не знае на къде да поеме с университет или всеки каквото си е решил. Но да, подкрепяме се. Добре. Вашите учители по някакъв начин подпомагат ли това да имате някакви екипни занимания или по-скоро средата, в която израствате, е така по-индивидуална? Конкретно в училище не мисля, че имаме чак толкова много занимания, които да сплотяват. По-скоро идва от само себе си. Ние сами се организираме, движим се навсякъде заедно, наляво надясно. Но това, което организират от училище, са някакви, примерно, проекти от Еразъм, но те са веднъж 2 пъти в годината, не мога да кажа, рече нон-стоп.
се работи в тази посока, да се изгражда някакъв добър колектив. И общо взето малко много късмет на какви хора ще попаднеш, така че. Да. Добре, а какъв е успехът ти? Успеха ми в момента, нали, все още не е завършила годината, но със сигурност над 5:00, така че. Добре, а не е ли трудно да бъдеш професионален спортист, тъй като ти ходиш на международни състезания по хандбал и в същото време да поддържаш и успех в училище, защото, примерно, аз знам, че доста отсъстваш. Да, ами трудно е по принцип, но затова казвам, че е доста важно как се подреждаш целите и приоритетите през всяка една седмица, всеки един ден дори. Просто да си имаш така като график и да можеш да се справиш с всички неща, в които искаш да се развиваш. В случая, нали, училище и спорт, трябва много добре да си организирам целия ден, за да мога да се справям. Но е трудно наистина. Добре, много ми е интересно, аз това и на другите хора, с които правихме подкаст, питах. Кога се зароди желанието ти да имаш добър успех? Винаги ли го е имало? Родителите ти по какъв начин са повлияли? Ами като по-малък бях в такова училище, в което, така да го кажа, и да не правиш нищо, пак имаш хубав успех, нали, не са изисквали твърде много. И аз винаги съм се знаел, че си имам шестиците, без да полагам много усилия. И когато влязах в гимназията, в която съм в момента в 8-ми клас, това нещо се промени тотално. В началото, нали, тръгнах със същата нагласа и си мислех, че е по същия начин, но много бързо разбрах, че не е така и ако не полагаш усилия, няма как да се справяш добре в училище. И в началото ми беше доста трудно с успеха. Нали, все пак ново място, нови учители, но и аз самия се знаех, че не полагам толкова усилия. Но сам се доказах, че когато седнеш да учиш, най-малкото, което се иска от един ученик, нещата се получават. Даже не е толкова трудно просто. А какво всъщност те мотивира? Защото много деца нали, имат нисък успех и примерно родителите са поставени пред тая задача, където някак си трябва да го накарат това дете да си подобри успеха, обаче каквото и да опитва, то не се получава. Ами в моя случай просто нашите винаги са изисквали да имам, нали, да не съм пълен отличник, но просто да нямам двойки, тройки и така нататък, такива подобни оценки. И някак си ме мотивирам от това, че като се знам, че съм изкарал добра оценка по даден предмет, отлична или каквато и да е, някак си ми е спокойно и знам, че няма да имам някакви пререкания с нашите за това. Добре, а по какъв начин, примерно, са успели, тъй като, нали, много родители казват, не искам да имаш ниска оценка, обаче това не винаги влияе. Какво се едно? Примерно и при мен, защото при мен това нещо се случи още в 5-ти клас, майка ми седна, каза, искам ти да имаш отлични оценки, не ме интересува как ще ги изкарваш, няма да стоя да уча с тебе, нали? Mm-hmm. Каза, искам да намериш начин да изкарваш високи оценки и аз съответно намерих начин. При тебе какъв беше този разговор, който някак си те накара да поемеш отговорност? Ами, намеси със спорта, нали, прямо моята майка, така винаги като станеше време да говорим за успех, намесваше спорта. И съответно, аз като чуех, че едва ли не ми влияе зле и заради него имам лоши оценки, то това те мотивира да докажеш, че не е вярно и да мога да си продължа да си ходя на тренировките. Защото тя, нали, също ми е казала, ако не видя от тебе успех, нали, като бях по-малък, ми казваше, че се наложи първо да спреш тренировки, докато не го вдигнеш, докато не се оправиш оценките. А за мен това нямаше как да се случи просто и затова винаги ме мотивираше да си вадя хубавите оценки и да нямам проблеми, общо взето. Тук искам да направя една много важна вметка, защото майка ми манипулираш по същия начин с баскетбола. Да. Вика, мъкна трите успеха, нали, спираме баскетбола. Значи най-доброто нещо, което може да направите за едно дете, е да го заребите по даден спорт и след това да му кажете, че ако не се справя, ще му спрете спорта. Това е 100% сигурен начин да го направите отличник. Да, така е. Да, ето още едно потвърждение в това подобрение. Безспорно. Да, добре. А учителите как са? Ами, като цяло наистина не мога да се оплача от учителите. Всички са доста разбрани, така и извън учебно време си говорим с тях. По време на часа доста така и те амбициозни изискват. В началото това не ми харесваше, защото, нали, знаех, че се налага просто да учим здраво, но в момента осъзнавам, че аз лоша дума не мога да кажа за тях.
Наистина са хора, които изключително много искат ние да си вземем държавни изпити, защото е доста труден точно нашата паралелка и влагат изключително много усилия да ни подпомогнат, дори така дават повече от себе си, отколкото се изисква от тях, така че съм благодарен наистина за учителите, които имам. Добре, а те по-млади ли са или възрастни? Горе-долу каква е? Като по принцип има средната възраст и може би около 40. Има и по-млади, така доста учители дойдоха, които са по-млади. Има и по-възрастни, които са си от доста години в това училище, така че не мога да се радя. А какво ти е мнението? По-младите или са така по-добре или по-възрастните? Ами, пак зависи, строго индивидуално при всеки учител, но като цяло по-така опитните учители, които са на по-зряла възраст, се справят по-добре с дисциплината. Да. Това съм го забелязал. Нали, по-младите, ние самите ученици, като видим някой по-млада учителка, автоматично се настройваме, че първо така ще се говорим с нея по-свободно, докато дойде някоя госпожа, която е доста по-голяма от нас. Знаем, че няма как да се случи това и то автоматично просто си мълчим и си караме часа. Да. Добре. Ами тогава нека се насочим към спорта. Ти хамбал тренираш. Кога започна да тренираш хамбал? Започнах да тренирам на 11-12 годишна възраст, т.е. преди около 7-8 години. Запалих се в училище съвсем случайно. Тогавашният ми господин по физическо тогава беше възрастен доста и бивш хамбалист. И така един ден по физическо каза, днеска програма ще играем хамбал, пък ние преди това изобщо не знаем какво е това. Знаехме си футбол, баскетбол. Дори първоначално така скептично настроени си казахме какъвто е хамбал, да си играем нашите спортове. Обаче той каза, не, тази седмица това ще правим, ще ви покажа някои неща. И така лека по лека опитвам, почна да ми харесва на мен и на учениците, които бяха също в класа. Всеки час по физическо почнахме да играем и следващата година дойде новия ни господин, който беше треньор в клубния отбор и ми е треньор и до ден днешен. И така започнахме да се състезаваме и всяка една изминала година все повече и повече започваме да се отдаваме на това нещо. Наистина, който се занимава с спорт, знае, че е доста пристрастящо. Добре, а какво примерно в тебе изгради спорта? Ами дисциплина на първо място. Дори в училище са ми казали, че съм доста дисциплиниран. Това може би от спорта. Наистина това е едно от най-важните неща. Контактите, които завързвам заради спорта, също много ме изграждат като човек. Пак е до обкръжение. Но наистина просто добре, разкажи малко за контактите, за да може просто да си представим какво точно имаш. Ами, примерно, преди 2-3 години за първ път ни събраха за национален отбор по плажен хамбал. И това означава, че от всеки град, нали, който са преценили треньорите, идва някое момче или 2-3 момчета. Тоест от цяла България ние се събираме на едно място, запознаваме се. И мога да кажа, че с почти всеки един до ден днешен сме в изключително добри отношения, поддържаме връзка, много се имаме наистина. И такива приятелства са много по-различни от това, което е да си имаш тук в среда, защото знаеш, че се виждате рядко и някак си винаги гледаш да извлечеш максимум от времето, в което сте на лагер, примерно на някакъв турнир. После много се липсвате, нали? Да. Това е. А ти примерно къде си ходил с националния отбор? Значи първата ми година бяхме на европейско по плажен хамбал в Прага, в Чехия. След това една година по-късно отново имаше европейско по плажен хамбал. Тогава бяхме в град Измир в Турция. Вече след това съм ходил на един турнир в Испания, като по път с автобусна там спирахме в почти всяка една държава, така за по 8-9 часа, така че мога да кажа, че съм обиколил доста държави. Да. Ходил съм 2 пъти в Косово и мисля, че това са държавите. А това по време на учебната година ли се случваше или лятото? Европейските по плажен хамбал за щастие бяха лятото, но съм ходил 2 пъти, всъщност един път в Косово, което беше по време на учебната година, беше тази година, януари месец, така наистина изпуснах едни 2 седмици, но после успях да наваксам, макар и трудно, всичко, което бях изпуснал. Но
Поне за плажния хандбал си беше през лятото, нямаше проблем с училище и така нататък. Тоест не ти се налага често да отсъстваш дълго от училище? Не се налага често, за щастие. Те все пак гледат и малко да го съобразяват, защото знаят, че сме ученици, имаме матури и така нататък. И така. Добре. Също ми е много важно да засегнем това, тъй като аз като спортистка мога да кажа за себе си, че спортуването много ме успокояваше, тъй като ние като деца имаме хормони, с които трябва да се справим. И съответно мога да съм много изнервена, да не ми се говори, да съм раздразнителна, да се заяждам, но в момента, в който тия на тренировка и там треньора ни накара да бягаме 10 обиколки, защото някой не е вкарал кош, свършва тренировката и аз вече съм толкова уморена, че единственото нещо, което мисля е храна и евентуално сън. И вече нищо няма никакви проблеми, всичко е наред, дори да съм се скарала с някоя приятелка, вече не го виждам като някакъв особен фактор и нещо, което трябва да се преживява. Просто за себе си мога да кажа, че спорта много ме успокояваше и цялата тази агресия, която се трупаше от тези хормони, успявах да я освободя и после бях някакси много по-балансирана. При теб така ли? Аз смело твърдя, че по абсолютно същия начин. Така доста често през деня сме изнервени, нали, имаме си нашите проблеми, които някой възрастен, който ще каже какви проблеми имате ви, но нали, смятам, че всеки си има негови си тревоги и така нататък. И когато дойде ред за тренировка през деня, наистина час и половина ти мислиш единствено и само за тази тренировка, дори да те наказват по някакъв начин физически, поне не мислиш за нищо друго. И това малко или много изчиства ума и в края на тренировката ти се чувстваш доста по-добре. Нали, както и ти каза, изморен си, гладен си и просто всяка една тревога минава доста по-лесно. По-добре се възприема. Просто тренировките изключително много помагат. Като цяло физическата активност е доста полезна. А ти имаш ли някакво наблюдение от съучениците си, примерно да си наблюдавал тия, които спортуват, как се държат, тия, които не спортуват? Има наистина и от двата вида, но честно казано не съм видял голяма разлика. Просто тези, които не спортуват, доста така пренебрегват спорта, но няма как да им обясня колко неща им дава, след като не са спортували. Така, смяташ ли, че примерно в училище трябва да се увеличат часовете по спорт? И то не е просто, примерно, да имитирате дейност по физическо, защото понякога и това се случва, да има наистина един такъв спорт, където тези 40 минути да ви изтощават максимално много, за да може после да освободите малко натрупаната енергия. Има нужда от такова нещо, защото в момента, в днешно време, гимназистите приемат часа по физическо по доста различен начин от това, което е като по-малки. Аз си казвам най-искрено, че наш час по физическо, общо дето седим и си говорим. Не е това, което е било като сме били по-малки или каквото е било едно време. Истинска физическа дейност. И смятам, че има нужда наистина от такова нещо, да се показват различни спортове на всеки ученик, защото смятам, че е важно всеки да спортува, защото наистина му дава изключително много това нещо. Добре, ти примерно как си представяш, тъй като примерно в нашия клас най-много играехме волейбол, защото е такъв спорт, който почти всеки може да се справи с него. Обаче в същото време, вие като сте 25 човека, максимум 12 могат да играят волейбол. Това означава, че други 14 стоят и чакат реда да се сменят. И че за 40 минути не можеш да изразходиш истински енергията, играйки волейбол. Според тебе как трябва да минава един час по физическо, така че да може наистина тези деца, влизайки там, да могат да го използват максимално оползотворено, защото първо сега дори да говорим за баскетбол, той пък е много груб спорт. Там не можеш да съчетаеш момчета и с момичета, да не говорим, че той е много специфичен и там се искат и умения. Защото аз съм гледала мои съученици как играят баскетбол. Не е това, което трябва да бъде, нали? И става и опасно, когато не могат да играят. И според тебе как трябва да изглежда часа по физическо, така че да може наистина да бъде полезен за учениците? На първо място това, което е в повечето училища, поне във Варна, мисля, че и по другите градове, че ние не сме 25 човека в салона, ние сме 3 по 25, защото сме заедно поне 2-3 класа караме час, което е още по-кофти, защото е гъчканица.
И то, докато на първо място това не се промени, няма на какво друго се надяваме. За мен е важно всеки клас да си има негов си час за физическо, така че да може поне малко да се разпределят по-равно групите. Също училището, в което учих до 7-ми клас, беше така с доста голям физкултурен салон и малко позволяваше всеки да се раздели на групи и общо взето в един час сме играли 3-4 различни спорта, но имаше пространството, защото на някои не им се играе волейбол, на други не им се играе баскетбол, но вече стигнали са до конкретен спорт. За мен е важно също ролята на учителя, защото не е просто да ги оставиш така на произвола и да си играят някаква двустранна игра и да се избиват. Нали, важно е да показва поне най-елементарните неща от всеки спорт, базовите. И някак с така да се оползотвори часа, да е по-интересно, не просто даваме една топка и ги остава 40 минути да се блъскат, защото има и такива случаи. И свършва часа, нареждат се, благодаря ви за часа и това беше. Да. Просто, пак казвам, в България в момента физическото е доста пренебрегнато в училище като предмет. Просто смята се за почивка. Да. Телефоните, какво е мнението за това? Трябва ли да се забранят? Трябва ли по някакъв начин да се използват в училище? Каква е твоята позиция? Със сигурност да се забранят тотално, т.е. ти цял ден в училище да не пипаш телефон, за мен не трябва. Сега по време на някои часове на нас не ги събират. Влизаш в часа, пъхаш с телефона в една клетка и след часа си го взимаш. Това до някъде има ползи, защото наистина поне не се изкушаваш по време на час да си ровичкаш нещо в телефона, но смятам, че всеки, ако реши, може да го ползва за някакви други цели и да му помагат с училището, защото знаем, че в интернет може да намериш всичко. И дори на нас повечето контролни тестове са електронно, просто ползваме компютри. Но няма как да се забранят телефоните, просто за мен е безмислено всеки и да искаш да намери начин да се разсеява, така че. Да. За изкуствения интелект, какво е мнението? Вие ползвате ли го в училище? Ползваме го изключително много, дори нашите учители също го използват да си помагат за определени задачи, тъй като аз съм с програмиране и изкуственият интелект изключително много помага в тази сфера. И доста често в разни задачи, които имаме така зададени от учителите, си помагаме с изкуствения интелект. Мога да кажа, че понякога злоупотребяваме, но наистина просто е интересно да се наблюдава работата му. И това улеснява много, изключително много. Да. Примерно, всички учители или някакси го виждат за полезно, или примерно имате учители, които изпитват паника на тема и примерно използвате го за предмети като български и такива, където примерно трябва да си попишете есета и неща, които трябва да са от вас, или по-скоро го ползвате там, където задачата го предполага? Ние като ученици си го използваме за български език, да, за литературата, когато трябва да пишем съчинения, си помагаме доста, защото то поне изпълнява всяко на нещо, което му кажеш. Казваш му да ти напише интерпретативно съчинение с увод, теза, доказателствена част и то прави всичко. И така, използвали сме го и за тази цел. Добре, примерно хващат ли бе? Понякога да. Нали, пак зависи кога ползваш телефона. Ти ако предварително вкъщи си използваш изкуствен интелект, да си подготвиш някакво есе, така да го понаучиш и след това си го напишеш сам в час, няма проблем. Нали, никой не може да те хвани, но сега тези, които използват телефон по време на час, е на къспет дали ще види учителката или не. Да, но иначе примерно самия учител не може, четейки го, да прецени дали го е писал изкуствен интелект. Понякога може, защото то използва така по-сложни думи, които са взети от интернет и ако познава ученика, може да прецени дали това го е писал дарения ученик или не. А това според тебе плюс или минус е? Ако се използва единствено и само да си го препишеш за дадения час, е минус със сигурност. Но ако го ползваш, примерно когато си вкъщи, да се образоваш, да си помагаш, смятам, че е полезно. Наистина и за български, и за всичките компютърни предмети, които ни учим, изключително много помага. Пак казвам, нашите учители също го ползват, когато искат да ни направят някаква задача, се допитват до него. Почти всеки един, така че и проверява, нали, как то решава задачите, за да може да разпознае, ако някой от нас се го е използвал. Но като цяло и те се консултират с него и ние си го използваме доста.
нали... А примерно, учат ли ви как да го използвате адекватно, така че да може да вземете максимум от него? Ами честно казано не. Общо взето повечето забраняват по време на тест да се използва. Дори на някои компютъри така е забранен достъпа му на ChatGPT. А то примерно има страшно много. Как успяват да забранят всичките? Те знаят какво използваме ние, нали? Като ученици знаем главно едно, което е ChatGPT и си използваме него, така най-сме му свикнали. Вече не знам дали са забранили някакъв друг тип изкуствен интелект, не сме и пробвали. Просто ние сме се свикнали на това и те си знаят и са го забранили. И така. Какво че мнението сега доста нашумява идеята да се увеличат часовете по математика, да се наблегне на математиката. Примерно специално за икономически университет разбрах, че от до година 50% от студентите ще трябва да имат матура по математика, от тази година само 15%. Каква е твоята позиция като човек, който... Защото ти си 12 клас, но ако беше една година по-малък, щеше да си 11 клас и щеше пред теб да стои решението. Това означава ли, че аз до година трябва да запиша математика, нали, за да мога да... На какво мислиш по този въпрос? Това пак зависи, нали, ако говорим за гимназисти, ако имаш матура по математика, е задължително да се увеличат часовете, защото 2 часа на седмица, както е сега, не стигат. Но малко е кофти това, което се случва, че решават от тази година ще има матура по математика, от тази година ще има или си каква друга матура. А пак всеки ученик е различен, всеки си има различни амбиции, всеки е добър в различно нещо. И това е проблема, че едни може да искат да се специализират в математиката, нали, в случая. За тях е окей да има матура, но тези, които не смятат, е трудно за тях, защото знаят, че трябва да си вземат матурата, за тях е неизлишни усилия да полагат, те ги смятат за излишни, защото знаят, че няма да продължат в тази сфера след това. Добре, обаче според тебе ще може ли някак си толкова бързо тези 11-класници, които са смятали да запишат нещо икономическо или техническо, да успеят в рамките на едно лято, нали, да се пренастроят и в един момент да влязат вече като 12-класници с идеята, че този 12 клас ще го прекарат в учене на математика и подготовка за матура по математика. Според тебе може ли да се справят с това и примерно, ако те до сега 11 години не са полагали усилия, ще могат ли за една година някакси да го наваксат? Как виждаш цялото това нещо? Според мен няма как, нали, това е доста трудно и мога да кажа, че дори малко им объркват плановете, защото всеки малко или много се е насочил на дадена сфера преди 12 клас. Мисля си на къде ще продължа сега. И всеки се е направил някакъв план и на повечето математиката не влиза в плановете им. И когато се появи тази матура, този изпит, малко така обърква на всеки плановете, всеки наново трябва да си изгражда приоритетите, да записва уроци и така нататък, което за мен е гадно. Не знам защо са го измислили така от тази година за другата. И е доста трудно за учениците. Смятам, че като цяло доста често се вземат такива решения от днес за утре, които са доста трудни за нас. Да се справим. В тази посока ми стана интересно каква ти е всъщност втората. Ти всъщност каза, че вие, тъй като класа ви е такъв, сте задължени да имате като все едно втора матура това, така ли? Да. Освен матурата по български, която си я държи всеки един ученик, има втора матура, като на нашата паралелка конкретно тя не е дипломен проект, както е в другите паралелки, ами нашата си е тест. Теория и практика. Теорията са си 18 теми, което се означава от всеки един предмет по програмиране, те са доста на брой, поне 10. Всеки един предмет влиза в тази матура и в деня на изпита са тегли в електронна среда варианта на теста и от всяка тема може да се падне въпрос. А каква точно ти е специалността? Специалността ми е програмно осигуряване с немски език, изучавам го като първи, и английския ми е втори. Програмираме на C# най-често. Това е такъв език за програмиране, но мога да кажа, че това не е моето нещо със сигурност. Добре, ами тук сега пък ми става много интересно. В ситуацията, в която, примерно, вие не може да кажете, аз искам матура по математика, нали така? Ами по принцип, мисля, че има
матура по математика, която не е задължителна и ако някой е решил да... Тоест един вид като трета матура. Да, но това тя е по желание, но това, което казвам аз, са задължителните матури за всеки. Но има и, то може да имаш и трета и четвърта според зависи. Да, защото примерно при мен имаш една задължителна български и втората ти си избираш, нали, както е в тези непрофилирани училища. Но сега реално като слушам теб, най-вероятно ако ти решиш да се пренастроиш към икономически университет, все едно 11-класниците в твоето училище, те ще трябва да проведат 3 матури. Да, което за мен е изключително трудно и необмислено. Доста ги затрудняват по този начин. Аз не мисля, че някой от хората, които ги решат тези неща, ще може да се справи с 3 такива изпита, пък се очаква от едни ученици, които първо той е объркан, не знае на къде да поеме, а дори да знае, си има някакъв изграден план. И когато му вкарат една нова матура така за една година, доста объркват нещата. Да. И ги затрудняват максимално. Не знам с каква цел се прави това нещо. Аз познавам примерно момчета, които освен 2 матури, които ще държат, ходят на уроци по математика, защото ще държат и тази избираема 3-та матура. Но то е защото са решили да се занимават с това нещо, искат да продължат в такава специалност, примерно в технически университет, където се изучава математика и се изисква да се явят на такъв изпит. Но за хората, които не го смятат за важно, не искат да продължат в тази сфера, е излишно и те да полагат същите усилия за нещо, което не искат да правят. То идеята е, нали, за икономическите и техническите университети, където се предполага, че един вид това, нали, може би ще е основополагащо за по-напред. Добре, ти решил ли си с какво искаш да занимаваш от тук нататък? Не, на мен това ми е така малък проблем. Колебая съм между доста неща. Заради спорта, който тренирам, винаги така ми се е искал вътрешно да се занимавам примерно с деца, което, нали, автоматично ме насочва примерно към НСА в София, но в същия момент така чувам разни неща за този университет, че вече нивото не е каквото е било едно време и това ме разколебава и се чудя дали пък да не оставам във Варна. И тук също, нали, има някои варианти за икономически университет, също сме разглеждали паралелки в Военноморското и аз така малко съм си го приел, че при мен ще е в последния момент, защото имам приятели, които от 2-3 години са решили какво ще записват, но по една или друга причина при мен не е така. Да. Но се надявам да успея да го реша в даден момент. Просто за мен е важно да като цяло в живота да се занимавам с нещо, което ми доставя удоволствие и да не съм просто посредствен работник, ами да успея да се специализирам в това, с което се занимавам, да ми доставя удоволствие и да, как се казва, да мога да се изхранвам от него и да не се притеснявам за финансовото си състояние и така нататък. Да. А ти беше ми споделил, че някакси си изградил рутина, нали така? Да. И плашещо ли е за тебе някакси това от рутината, която си свикнал, някакси училище, тренировки, сега тази рязка промяна, защото реално на тебе като мине май месец, нали, живота ти се едно тотално се променя. Как те кара да се чувстваш това нещо? Плашещо е със сигурност, защото в момента ми е добре, ми харесва ежедневието, което имам. Аз като цяло обичам да съм заед, обичам да имам винаги какво да правя, не обичам така много да се стоя вкъщи. И когато завършим училище, знам, че това нещо трябва да приключи. Но в крайна сметка това не е само при мен, това е при всеки един човек и знам, че просто трябва да си поема отговорността и просто да продължа напред. Въпросът е къде. Да. Но знам, че колкото и да ми се иска, колкото и да не ми се иска, трябва да приключи всъщност и трябва да избера в случая някакъв университет, в който да продължа образованието си. И така. Добре, ти беше казал, че всъщност ходите на Еразъм. Да, има го като занимание в училище. Аз лично не съм ходил, въпреки че имах възможността, но пак това е гадното при спортистите, че много често се застъпват 2 неща, спорта и училището и ти трябва да избираш. И тогава просто много не исках да пътувам за този проект, който беше от Еразъм. Не се чувствах и подготвен, защото беше така на доста високо ниво. Беше в Дъблин. И доколкото после слушах от учениците, които бяха там, си беше
доста натоварено. Всеки ден си пътуват сами до работа, в приемни семейства, нали, малко или много аз си казах, че не искам, пък и по същото време имаше лагери с национален отбор за нас и предпочитах да присъствам там. Нали, беше въпрос на личен избор. Но като цяло се организират всяка година някой клас пътува някъде. Да, супер. Да попитам, проявявате учителите разбиране към спорта? Повечето не. Има изключения, естествено, които проявяват разбиране, нали, радват се, гордеят се, но има и доста учители, които тях не ги интересува. За тях е важно, че да присъстваш в техния час, да си направиш контролното, когато си е по график и дори да им обясняваш къде си бил, какво си правил, тях просто не ги вълнува, всеки си гледа неговите си приоритети. Което за мен е гадно. Трябва малко или много да се полага някакво усилие да се интересуват от това, което се занимаваме извън училище, не само да си направим теста, да си вземем урока и така нататък. Просто всеки ученик си има разни извънкласни дейности, с които се занимава доста усилено и трябва да се поощряват малко или много. Да. Примерно твоя клас от ученици, които вече имат извънкласни дейности и се развиват и в други области? Или по-скоро такива, които основни приоритети училище? Имам съученици, които се занимават прямо с пеене, с музика, това е, нали, извънкласната дейност. Решили са натам да се насочват след 12 клас. Имам ученици, които пък има приоритет от училището. Има такива като мене, които освен училище се занимават с спорт, така че е строго индивидуално при всеки. Наистина, да, но реално погледнато ден ви е класа. Да, смятам, че е доста ден, всеки се занимава с нещо извън училище, което е хубаво за мен, но пак казвам, за съжаление от учителите това не се приема много насериозно. Да. С изключения, разбира се. Но... как си представяш перфектното училище? Със сигурност да ти позволява така малко или много да се специализираш в неща, които не са свързани с училище. Също материала, който ти учим по всички предмети като цяло е доста труден, доста и като количество, пак за малко часове, които имаме. Просто за мен не е много съобразено това. Няма преговорни уроци. Всеки час се взема нов урок, пък ние по математика имаме 2 часа седмично и абсолютно всеки един час се взема нов урок. Някак си нямаш време да асимилираш това, което ти се дава като информация, ако не се занимаваш допълнително с дарения предмет. И за мен просто е важно в едно училище да бъде съобразен материала спрямо възможностите на учениците, да учителите да проявяват разбиране в всяка една сфера, но то трябва да е взаимно. Също учениците трябва да имат уважение, да се изпълняват задачите, които им се поставят и да има просто едно взаимно уважение, така да кажа. И другото, което е да се поощряват извънкласните дейности, защото за някои ученици приоритет е по-важно в сферата, в която са решили да се занимават, да си бъде тя, да не се занимават с нещо свързано с училище. И някак се учителите да проявят разбиране върху това нещо и да не ги натискат само да учат математика или физика или нещо такова. Добре, има ли го момента, където, тъй като примерно аз знам, че не можеш да имаш там 2 класни в един ден и разни такива неща, учителите ви съобразяват ли се с това или не? Често казано не е много. Това е проблем. Сега конкретно класна работа нямаме 2 в един ден, защото наистина по правило е така, но много често се случва, имаме насрочена класна работа за сряда, примерно, и по друг предмет учител съобщава, ще правим контролно в сряда, но не класно. И ние казваме, нали, така и така, имаме класно, може да го насрочим за друг ден и отговорът е аз какво трябва да направя. Това не е класно, това е писмено изпитване, ама за нас е също се задача за оценка, така че няма значение дали е класно или някакъв вид контролно. Но се случва да имаме и по 3 контроли в един ден, така че... Да. Тоест, реално погледнато и при нас също го имаше тази липса на комуникация между учителите, нали, в която се едно те да проявят разбиране към нас, че ние имаме много задачи и да, те трябва да си направят това контролно, но по някакъв начин да го преговорят помежду си, така че
Да, това доста липсва, наистина доста липсва и имаме нужда от такъв тип комуникация и от някакси от разбиране един към друг, защото пак казвам, ние казваме така и така, имаме контролно в дадения ден, ще станат много тестове нали, един след друг, но като отговор получаваме, нас не интересува това не е класно, това не е контролно, това е писмено изпитване и такива нали, оправдания, които ние не виждаме разлика в това дали е контролно или писмено изпитване, ние го виждаме като тест за оценка. И като дойдат 3-4 така в един ден, защото се е случвало и то не веднъж, е доста стресиращо най-малкото, което е за учениците и трудно за справяне. Предполагам, че и по някакъв начин демотивиращо. Ами да. Защото ти си казваш, нали, за какво да ги изкарвам тези, нали, един вид, ако все едно един ученик не може да се справи с всичките тези контролни и той казва, просто спирам да се старая и няма да бъда отричник. Нали, защото едно е, примерно, да трябва да се справиш, да си подредиш графика и да си кажеш, не иска справям с това, утре с това, от други ден с това, пък съвсем друго е едно да ходиш с всички отбори да играеш на един ден. Да, това е наистина много важно и наистина е демотивиращо, защото ти знаеш, че ако гониш някакви хубави оценки, всяко от 3 или 4 контролни, ти трябва да положиш поне 1-2 часа усилия по всеки предмет отделно, пък това няма как да се случи в един ден. И просто е наистина демотивиращо, защото ти знаеш, че можеш да се напълниш така за 1-2 предмета, но след тях примерно още едно контролно или още едно, което наистина е голям проблем и някак си отказва учениците и си казва, когато стане, аз не мога да се справя с 4 на един път. Да. А примерно да те попитам за ставането в 7, нали, да си 7:30 на училище. Какво ти е мнението за толкова ранното започване? Доста е неприятно. Аз всяка сутрин ставам в 6:30 и от 7:30 ми почват часовете. Доста е неприятно. Наистина това ранно ставане е доста трудно. Дори когато сме в училище, първите 2-3 часа така си доста още спиш, както се казва, докато влезеш малко в час да се разсъбудиш. За мен лично би било по-хубаво, ако почваха 1-2 часа по-късно учебните часове. За да може хем така да се понаспиш, хем пък и да не си втора смяна да ти отива целия след обяд. Да е примерно нещо от сорта на от към 9 до 3 примерно. Добре, а примерно като след училище, като се прибереш, лягаш ли да спиш, да си почиваш нещо или? Да, понякога да, но като цяло избягам, защото след училище имам доста неща нали, за вършене и малко като легна да спя, все едно си пропилявам деня, въпреки че наистина много обичам. Да. Защото реално погледнато ти като са на тренировки от 7, нали така? Да. Те са до към 9:30. В толкова се прибирам, да. Да, и ти реално се лягаш сигурно към 12. Да. И то не ти остава време да спиш много. Не, всеки ден по 5-6 часа и така като се натрупа няколко дни. Първо, че през деня е много неприятно и вече имало случаи, които вечер се прибирам. Ако случайно нямам тренировка и 8 часа само заспал. Да, защото нали, ние, тъй като моята майка е доктор и някакси много ме е запарила по това да гледам и отвъд обвивката. И примерно аз в момента всяка вечер гледам към 10 да съм заспала и да стана в 7 и за мен най-лошото нещо е ако нямам 8 часа сън, защото знам, че тези 8 часа сън ми поддържат настроението. Да. Нали. После като включим и спорта, нали, също да ти го поддържа и си представям нали, се едно какво психическо натоварване е върху тези деца. Първо те не се наспиват, после примерно не спортуват достатъчно, за да освобождават напрежението. Трето, нали, ние казваме, то не е толкова стресиращо в училище, обаче ние не си спомням колко реално сме били стресирани от това контролно изпитване, защото ти не винаги си подготвен, този път да не се случи така да ме изпитат мене. Или примерно мини някое контролно, в което не си бил толкова сигурен, или примерно ти сложат тези 4 контролни наведнъж. И това е едно постоянно трупане на напрежение, което едно дете трудно може да се справи с него. Да, и си избива по някакъв начин. За мен също е голям проблем стреса, който се получава в училище и за много родители тяхното мнение е, че това не е стрес, просто трябва да седнеш да учиш, ама нали, както казах, има случаи, в които ти слагат 3-4 теста в един ден и ти какъвто и да си, не можеш да се подготвиш
толкова добре да имаш по всеки един отделно петица, шестица. И си е наистина голям стрес и си оказва влияние на нас. Освен нали, ако не седнеш седмица по-рано да се подготвиш. Да, но това се случва някой път доста по-изненадващо. Примерно петък се решава за следващата седмица сряда, че ще правим контролно, за което вече имаме насрочени 2 други изпитвания за същия ден. И така в последния момент примерно се получава да станат 3-4, но просто е Ами да ти трудно. кажа честно, дори да не е в последния момент, аз поне на себе си съдя, че не съм от хората, които могат да си разпределят работата. Също да, нали, материала е доста тежък, вече не сме трети клас, нали, по всеки предмет си е доста разширена материята и се изисква да положиш усилия, за да изкараш хубава оценка и когато имаш 3 в един ден, то не ти стига най-малкото 2 часа да се подготвиш. Достатъчно трябва всеки един ден така малко по малко да преговаряш, а камо ли за 3. Да. Така че доста, пак казвам, стресиращо оказва влияние върху настроението, върху физическото и психическото състояние на всеки ученик и за мен не е правилно. Да. Интересно ми, примерно сега, ти гледаш ли подкасти? Да, доста обичам да гледам подкасти. Добре, какво че е мнението за подкастите като цяло? Ами аз много ги харесвам, наистина изглежда доста приятно, нали, за пръв път днес съм на подкасти и мога да кажа, че ми харесва, нали, в началото ми беше така малко напрегнато, но като цяло доста обичам да гледам такъв тип видеа, доста е успокояващо, така да слушам разни истории и разговори между хората. Това ли е неискашния начин, по който младото поколение се едно изгражда идеи и трупа опит? Ами да, като цяло интернет пространството е доста полезно за това да помогне на едно дете да избере в каква сфера иска да се развива, да черпи информация. И подкастите също са доста интересни и доста гледани в момента. Добре, а примерно твоите съученици гледат ли, има ли го този интерес така към социалното пространство? Да, доста. Аз като цяло не мисля, че има човек, който не се интересува от социалното пространство. Всеки деца вика гледа TikTok и така нататък. Дори за доста хора TikTok да е безмислено, за мен не е така. Това е хубавото на тази платформа, че то вижда ти какво гледаш, от какво се интересуваш и автоматично ти предлага такъв тип информация и има доста полезни неща за всичко, за спорт, за фитнес, за готвене, ако щеш, за учене, за всякакъв тип работа, как да вадиш пари и така нататък. Има доста полезни видеа, така че всеки може да го използва за всякаква цел. Добре, примерно на тебе какви видеа ти излизат в? Ами на мен най-често те са няколко сфери, фитнес, хранене, също доста често ми излизат някакви видеа как да печелиш пари, също като цяло доста така и подкасти ми излизат в TikTok, така заглеждам за някои сериали, също като цяло е доста разнообразно. Да. Но реално погледнато, ето виж още един, който развагаш мита, че реално TikTok-а не е задължително да споделя негативни. Да, има го и това, но пак казвам, всеки си прави сам избора за какво ще го използва и ако реши да бъде за нещо полезно, наистина може много да му помогне. Защото в момента целият свят, как се казва, публикува в TikTok. Най-актуалната информация е там, не е и в YouTube, но в TikTok просто е по-лесно, защото видеята са по-кратки, нали, по-трудно може да си изгубиш вниманието, а не е примерно някакво 20-минутно видео в YouTube. Примерно казвам в фитнеса, дарено упражнение как се прави, в TikTok гледаш 30 секунден клип и си разбрал и тази информация същата ти я предлагат за 10 минути в YouTube. Добре, смяташ ли, че ние младите усвояваме много по-бързо информация? Примерно аз дългите видеа ги гледам на 2 пъти бързина. Да. Това има ли го и при тебе? Има го, да. Аз също доста обичам да гледам и в YouTube и в TikTok си гледам на по 2 видеата. Да. Така че... Добре, а твоите съученици също ли го правят? Да, доста познавам. Добре, а примерно как се справяте с това? Аз в университета, когато някой учител говори по-бавно или там навлиза в някакви детайли и така нататък, и аз вътрешно съм, искам да те пусна на 2 плюс. Моля да, говори по-бързо. Нали, при вас има ли го този момент, където... Защото аз съм чувство, че от това ежедневие, което ни е някак си 10 пъти по-бързо, отколкото пълно на нашите родители, някакси, когато някой забави темпото и ти губиш концентрация. Ами да, аз самия дори понякога говоря доста бързо
просто така съм свикнал, вкъщи са ми правили забележка, ако говори по-бавно, спокойно, никой не те гони. Но да, просто това забързано ежедневие малко или много така да се чувстваш под едно постоянно напрежение. Не е винаги лошо, но просто ти винаги гледаш да се заед, да вършиш нещо и си така малко по-впрегнат и наистина свикнал се да всичко се случва по-бързо. Да. Тоест, определено го има. Аз защото искам да експериментирам и сега примерно да пусна някой такъв TikTok, където съм пуснала на 2К видео, където примерно си говорим. Да направя експеримент, дали ще бъде гледано. Да. И ето вижте, сега ми потвърждаваш, че наистина го има момента, където го има това търсене, но някакси нещата да се случват по-бързо. Да, защото има клипчета, които така се говорят излишни неща и малко или много така те напряга, казваш, добре, дай сега същественото да слушам и задържаш и почваш да го гледаш на подвес, да може това, което не те интересува, да го слушаш по-набързо и да се довеш до това, което те вълнува. Да. Но има го, да, със сигурност. А примерно, смяташ ли, че по някакъв начин това нещо може да се свържи с училището? Да, конкретно TikTok. По-скоро тази забързаност, дали може да се приложи по някакъв начин в училище? Не съм се замислял, честно казано, но има начини за всичко, така че защо не? Да, но смяташ, че би била полезна по някакъв начин? Няма да е, защото не са доста ученици, включително аз се отекчавам понякога и ако можеше да се приложи това нещо, би било хубаво. Някакси да пускаш 4 на плюс 2. Ако можеш, да. Да, определено. Чета книги? Да, чета книги. Най-често чета какво от нашите ми препоръчат. Аз така доста се консултирам с тях и общо взето някоя книга, която те са прочели и са доволни от нея, винаги гледам аз да я прочита. Някой път получавам с отговор, тая не е за тебе, няма да я разбереш, но най-често гледам от тях да вземам книги. И те на каква тематика са? Най-често неща за живота, за начин на мислене, за нагласа. За мен тези неща са важни също. Даже много важни. Просто как ще се настройваш, как да постигаш целите си. Нали? Това си и психическа нагласа и действията, които вършиш. Нали? Такъв тип. Да, а книгите по някакъв начин помагат ли са в спорта? Да, може би в книгите се научаваш в различната ситуация каква нагласа да бъдеш и по някой път подобно нещо се случва в спорта и се сещаш, нали, трябва да се или си как да се настроя сега. И, нали, има общо понякога, така че да, със сигурност помага. Коя ти е любимата книга? Любимата ми книга е Мисли и забогатявай на Наполеон Хил. Мисля, че беше. Да, там доста неща така научих в самата книга. И се радвам, че я прочетах. И доста неща така в началото, като я прочета, си мисля, че нищо не съм запомнил. Но после така в ежедневието ми изникват разни неща, които съм прочел, когато ми потребват общо, дето се появяват. И това е хубавото на книгата. Да, а ти примерно често ли четеш или? Често казвам не в момента, нали, защото пак казвам, заради това едностварно ежедневие, което имаме всички. Малко или много идва момент, в който имам свободно време, си казвам, сега не мисля, че те. Въпреки, че знам, че е много полезно и ако тръгна да чета някоя книга в момента, няма да искам да спра. Но като цяло лятото, ако имам повече свободно време, така обичам да чета. А слушаш ли аудиокниги? Между другото не съм слушал аудиокниги. Наскоро ми изпратиха една така и нали не съм я почнал, но просто съм слушал разни изречения от сорта, че ако една книга не е така книжно тяло, не е книга. Да. Но аз, нали, докато не го пробвам, не мога да се убедя в това нещо, така че съм склонен да слушам и аудиокниги. Да. Смятам, че е удобство понякога. Нали? Не винаги имаш възможността да седнеш физически да четеш книга. Вместо това, докато пътуваш, примерно, можеш да сложиш слушалките и да пуснеш някоя аудиокнига. А добре, ти взех сега книжка? Да, имам книжка от година и 2 месеца. Да. Тъй като това е доста актуална тема също за 12-класниците, сега да изкарам книжка или не. Аз по принцип, като бях 12 клас, първото нещо, което беше като станах на 18, беше да изкарам книжка и определено мога да кажа, че най-правилното време да изкараш книжка, поне според мен, е докато си още ходиш на училище. Да, безспорно, защото тогава имаш най-малко ангажименти, най-малко грижи и стига да имаш възможността, задължително трябва да се изкара това свидетелство, така че...
Казваш, че определено сега ти е доста по-леко, когато... Да, аз си знам, че завършали ще бъде много по-трудно, за да се извършват такъв тип дейности, защото е отговорност, това е поне 1-2 месеца, които ти трябва да си плътно, ако не всеки ден, поне 5 пъти, 4 в седмица да се занимаваш, да ходиш на кормуване, защото за мен доста трудно да се научиш да караш, ако ходиш прямо веднъж седмично. Да. Е важно да можеш да си вземеш изпита и след това вече пак те първа почваш да се учиш да караш, но като ученик е по-лесно, да. А като взе книжката, само и веднага започна или първо кара с някой? Не, първо карах винаги с някои от родителите ми. Така, първите няколко седмици си карах плътно с тях, не съм излизал сам да карам. И наистина имаше защо, защото виждам как докато бях с тях съм правил доста глупости. Но те са от притеснения, нали, все пак начинаеш шофьор съм. Но в един момент така натрупах самочувствие и опит малко, така, и бях готов да си излизам сам да карам и осъзнах, че се карам много по-добре, когато съм сам, а не с някой от нашите, защото нали, винаги има едно дуднене на главата ми. Да. Но да, като цяло не почнах сам със сигурност. Да, добре. Ами аз винаги завършвам подкастите си с едно обращение към моя гост. Какво би искал да каже на тези, които го гледат и все едно какво послание би искал да дадеш на аудиторията? Ами, за мен е важно всеки един човек да следва мечтите си и да не се съобразява с нещата около него, нали, пак зависи, но всеки да следва целите, мечтите си и да влага максимални усилия в това нещо. Всеки да се разпределя правилно задачите за деня и просто да не кофтия, когато се лутаме. Нали, аз самия до ден днешен на моменти се лутам, нали, за това прямо какво ще уча. Всеки да се интересува от света около него и да чете книги, за да може те да му помогнат, примерно да разбере кое е за него и кое не е. Просто личностното развитие е много важно, всеки да се образува всеки един ден. Да. Това е, може би, най-важното. Ако днеска си с нещо по-добър от вчера е достатъчно. Да. Малко или много за някаква по-голяма цел, по-мащабна. Ами, много ти благодаря, че беше мой гост. Аз също благодаря, беше много приятно.